То мое реално и ваше... Извинете, точно ме хващате, ме беше обхванала носталгията по времената, когато ходих прав под масата, деца вика. Сега само лазя под масата. И не само под масата, насякъде лазя аз. Лазя под масата. Питайте вие какво там имате да ме питате. За или против вечерния час за непълнолетни? Какви са тия глупости? Какъв е този вечерен час? Да не сме в концентрационен лагер. Това е грубо нарушение на правата на децата. И ако държавата не внимава, тинейджерите могат да осъдят България в Страсбург, като ония келеш 15 годишен, който съди община Ричмънд в Лондон. Кондом. През 2005 15 годишен тинейджер от Лондон успял да осъди общината, твърдейки, че вечерният час нарушава правата му, уредени от Европейската конвенция. Вие представете ли си тинейджер тук да осъди Бойко Борисов? Това е богохулство. Това даже е бойкохулство, мен ако питате. Аз, обаче, вижте, моите хора, имам радикално предложение. Радикално. И то е, за мен е много по-безопасно децата да излизат през нощта, отколкото да маят гащи навън през деня. Защо? Ще попита някой от вас. Не знам, ще говоря аз. Първо, децата си поркат. Дори и да се прибере в 6 часа вечерта, той като от сутринта на училище, това до 6 е цяла каса бира. В първото междучасие бодни 2-3 бирички, в голямото междучасие един джойнт. Отново подкрепи с биричка да ти пресъхва устата, младеж. И така до 7-я час. После цял следобед може да се налива навън и да се друса колкото си му душа сака. А пък на нощно време какво се случва? Магазините са затворени. Няма откъде си купиш алкохол. Дилърите не работят до много късно. Освен това, виждате ли какво е движението по улиците през деня? А нощно време я мине една кола на половин час, я не мине. И много е малък шанса да те думне, докато се въргаляш в канавката кьорки тук пиян. Вие ще кажете, ама има всякакви хора нощем по улиците. Глупости. Хора има денем, нощем, само безобидни пияници и приятни проститутки. Най-много да му излезе късмета някой да го почерпи. Нищо страшно няма. Само дето е тъмно. Вие какво си мислите, бе? Че педофилите обикалят нощно време с фенери да търсят деца. Глупости. Те ходят през деня, те са пред училищата, прикрещат първото най-хубавото русичкото, бам, заключат го в мазето. А нощем не излизат, защото са заети хубаво да го изкъпят. Та това искам да заключа, че не трябва да има вечерен час за непълнолетните, защото нощно време е много по-безопасно за тях. А през деня те трябва да стоят заключени вкъщи и никъде да не излизат. Аз сега да ви питаме на работа, ако на Южния полюс въведат вечерен час, какво ще правят ескимосчетата 5-6 месеца, бе?